За да работим по-успешно с системата е нужно да познаваме интерфейса на програмата. Най-отгоре са менютата на Estate Assistant, основни системни настройки. В основни са поместени основните функционалности, с които ежедневно брокерът работи. В системни настройки се намират функционалностите, с които се раздават права за достъп до системата. Под менютата се намират тапчета. Тези тапчета се дублират с менютата. Разликата между двете е, че при натискане на бутона всеки път се подава заявка към сървъра и съответно се осъществява интернет трафик. При избора на таба директно се визуализира вече свалената информация, при което се спестява интернет трафик. Под табовете се намира основната работна площ, с която ежедневно брокера ще работи. Там се визуализира информацията от всички модули. Под основната работна площ се намира информационен панел, в който се вижда коя е текущата агенция, в която работим, кой е брокера, който в момента се е логнал в системата, и в края се намира бутонче за обратна връзка, с който може да ни изпратите съобщение.